Здравейте, българи! Вие сте с мен, Петър Тодоров, политически въпроси. Тази вечер ще ви представя една моя политическа реч към така представения кабинет на господин Румен Радев. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаема госпожо президент на Република България, Ваше светейшество, български патриарх Даниил, граждани на Република България. Вчера на 8 май 2026 г. Народното събрание избра за министър-председател господин Румен Радев. Дано това за нас, българските граждани, да означава, че сме избрали надеждата за промяна, стабилността и достоинството на България. Той беше избран от Народното събрание с 122 гласа за, едно отговорно мнозинство. Народното събрание каза да на човека, който години наред беше гласът на народа, когато институциите мълчаха за беззаконията на политическата олигархия. Господин Румен Радев дойде в този парламент не с обещания за небеса, а с план за земята, за всяко българско семейство, за всяка свита верига в магазина, за всяка тревога на родителя, който не знае как да върже двата края в края на месеца. Той ни каза нещо просто и голямо. Сложихме край на политическата криза и на политическата олигархия. И по негови думи, този кабинет не е кабинет на партиите, той е кабинет на действията. 4 вице-премиери – Гълъб Донев, Александър Пулев, Иво Христов, Атанас Пеканов, все имена, зад които стоят знания и опит. Господин Радев обеща да внесе още на 11 май законови промени срещу галопиращите цени по магазините. Той каза, че по такъв начин ще се бори с инфлацията и рекордния дефицит и каза, че ще предложи бюджет, който не задушава, а диша заедно с хората. Господин Радев избра министрите от своя кабинет, от вътрешния Иван Демерджиев, през образованието с професор Георги Вълчев, до младежта и спорта с Енчо Керязов. Всички министри вчера положиха клетва. Химните на България и на деградиралия Европейски съюз прозвучаха един след друг. Защото вчера България показа, че може да бъде силна и бореща се срещу политическата олигархия, но не и свободна. България заслужава време за ново строителство. И вчера българските граждани чрез Народното събрание избраха своя строител. Строителят се казва господин Румен Радев. Господин министър-председател, господин Румен Радев, вашите речи са пламенни, вашата мисия е благородна, борбата с галопиращите цени, но позволете ми да задам един въпрос, който отеква в сърцето на всеки, който помни какво струва демокрацията. Вие казахте, че ще се борите с цените по магазините, но каква ще бъде цената на тази борба? Когато държавата тръгне да бие в кавички цените, дали чрез административни ограничения, тавани на надценките, задължителни откупи или натиск върху търговците, ние сме го виждали това. В учебниците по пазарна икономика това се нарича дефицит, черни борси, сив сектор, изчезнали стоки и унищожено доверие. Но нека не говорим само от учебници. Нека говорим от душа. Вашата борба в кавички в случая няма ли да наруши смисъла на демокрацията и свободата на пазара? Защото в демокрацията е заложено правото на един търговец сам да определи цената на неговата стока, дори да е висока, и правото на купувача да не я купи, след като му е висока съответната цена. Това е свободата да фалираш, но и
но също и свободата да създадеш нещо ново. Когато кабинетът се провъзгласи за командир на магазините, кой гарантира, че това утре няма да се превърне в командна икономика на командно дишане? Ние ви избрахме да пазите Конституцията от мръсните ръце на политическата олигархия. И в Конституцията на България пише ясно, че България е демократична правова държава със свободна стопанска инициатива. Колкото повече държавата се бори в кавички с цените, толкова повече тя се бори срещу свободата. Въпросът остава да виси във въздуха на Народното събрание. Ще нарушите ли демократичните устои и свободния пазар, за да угодите на тълпата, или ще защитите демокрацията, дори когато това е неудобно? Българските граждани, очакваме вашия отговор, господин Радев. България над всичко!